걸로. 쉬지. Съдем само в тази насока, как ще изпълнява тази програма, дали нашето общинско предприятие може да изпълнява тези дейности. В този аспект само. И затова исках да разгледаме, така или иначе и директора на предприятието е тук. Все пак като ние не можем да разгледаме. Колеги, някакви други допълнения към така предложения дневен ред, не. Който е съгласен с дневен ред, моля да гласува. 8 за. Вашето предложение, добре. Съответния постройствения правилник на предприятието.
Аз искам да попитам вече, уведомени сте, че вашия бюджет е завишен. Да. С 300 000 е завишен бюджета ви, а не за материали, защото такова е нашето решение и за какво е записано. Това със сигурност така ли или не е? Или са ви казали, че само за материали? Защото е много важно. До момента не са вложени разговори за какво точно е сумата. Защото има разлика. Бюджета ви е завишен. Общия бюджет. Разбирате ли? Да. Общия бюджет, там са включени и другите разходи. И другите разходи, които... Да. Тоест, цялостно. Така е формулирано, имам го извлечение от протокола, всеки може да го види от заседанието и гласуването също. Да не останем с впечатление, че само за материали и да нямате възможност да реагирате вътре в предприятието. Това какво означава? Това означаваш за ФРЗ? Може също, разбира се. Ако няма да са за, ако няма да са за материали, какво да е тогава 300 000 лева? Може ли да се ограничи? Може да се ограничи. А може и да са и за материали? Може да се ограничи. Има да се използва и за други непредвидени разходи. Това бюджета в цялост. Ще ти мислиш да взимаш други допълнителни хора? Във връзка с това увеличение на бюджета? Ами, ако е необходимо, да. Смисъл, то зависи от обема дейности, нали, въобще и конкретен обект. Аз към момента имам незаети места и предположение, че имам незаети, към настоящия момент е справен. Въпросът е... Съжалявам, че прекъсвам, нали, това го отчитам за себе си като икономия на средства. Така е. Понеже се повдигна въпроса на председателски съвет, за това извиках и вас да се направи някакъв тип планиране на тези дейности, защото разходите трябва да бъдат по някакъв начин оправдани. Тоест, вие да направите план, този обект, този, същевременно да си направите и някакъв фонд резерв да имате за аварийни необходимости, и да се знае, че в рамките на еди какъв си период тези мероприятия ще бъдат изпълнени. Тоест ние да имаме и план със срок. Имате ли тази готовност да го направите? С конкретни обекти. Защото трябва... имате всякаква техника. Това трябва да го обсъдим с община град Добрич, съответно с дирекциите. За да може да дадем конкретни и ясен отговор. Добре, в какъв срок можете да ни го направите това нещо? Да го представите пред общински съвет, защото да не стане така, че ние вдигнахме ви бюджета, а вие няма да можете да го изпълните, защото нямате програма да направите да приятели. Вие не виждате точно говорите някакво. Нека да ми помогнат тогава да предприемем дигантството. Аз така, план да се направят и какво да... Първо трябваше да бъде плана, също да им вдигнем на база плана. Сега им дадахме възможност по обратния начин, който пак е някакъв вид развитие. Да, ще не това рамка в проекта. За да могат да влязат в рамката, да не това е нещо друго. Така или иначе няма... Колко? Две седмици, три седмици? Една рамката. Следващото си да няма нещо към сега. Добре, за нас. Две седмици, не защото... Е, да умеем да се запознаем с другите малко. По същество, право коме почи. Имаш ли възможност да работиш по тази програма за... Знаеш коя е програма? За благоустройство и мероприятия с подкрепата на местната общност. Както едно време беше... Тя в момента, е малко по-синтезирана, много по-малко. Която програма? Тази програма, да. Е, изключени с асфалтовете. И подземни си изключени. Да. Мисля, че имате възможност. В рамките на тази програма... Зависи от обема на... 6 обекта могат да се изпълнят за година. 6. Според нашата програма. И съответно от непредвидените такива, имам предвид аварийни ситуации. Давам пример за днес. Нали, смисъл не мога да дам конкретен отговор. Днес нали, имахме една организация като задачи. Нали, имаме паднал сток по улица Панайотки. Нали, това води до преориентиране едва ли на целия
състав на предприятие? Ами, предполагам, знаете, че тази програма, където имам като автомобилни, като дизели, именно предназначена за това, да посещам това предприятие. Разговори с общината, ти да работиш на нашите предприятия, да работят по тази програма и ще го възлагат на външен подизпълнител. Това е въпросът. Нямаш ли това? Това, нали, да. Директно да питам, че въпрос да разбрах. Ако изпълнява, той няма ли на дейци, няма на държава отговорен. Говорили сме много по-друга. Те са изключени. А твоята машина, която е за 2 метра, малката асфалт полуваща машина, тя работи на 2 метра. По-малко от 2 метра. Метър 80 метра. 66 метра. Работи. Да. Тя е по-справно да работи, но може да се ползва единствено за алеи, и то нови такива, или за траншиен изкоп осово по улица. Защо означава нови алии? Не може ли на една алия да си подредниш и те? Да се не презрочва, че не бъдеш така не влезат. Нали, предварително подходя, значи изпълнявахме тротуар по улица Караница. Машината е малка, но тя не е професионална такава. Товарянето и става с челен товарач. Претоварването на асфалта от камион в челен товарач, па после на машината има, ако има ограничително условие, такова бордюр да има или някаква неравност, няма как да я товари. Тя излиза, товари се, връща на места наново, ако имаме пресичения подходи, не можем да я качваме от бордюр на бордюр. Затова казвам, че е най-подходяща за, примерно, алия парк, където може да бъде обхождана, до нея обслужвана. А пък асфалта е специфичен продукт, който не можем, примерно, да поръчаме 30 тона за деня, а пък той има момент на полагане, ако и почне да изтива, не знам как да го положим. Много е, ако сме в вашето време, когато вие ли бяхте директори? Когато стъпих аз в длъжност, месец някъде след това, беше вече избран изпълнител и я приех като доставка. Като очевидно нещо и сме купили, което не бъде. Аз съм междублоково пространство, примерно паркинг пред блоките им така става ли на няколко пъти така да ходи? Ами там пък опираме до подготовката на земната основа. Значи нямаме професионална машина, която да фрезова, после да подготви земното легло, за да може да го асфалтирам. Валяка, с който разполагаме, е триктония. Той не може да оплътни дори асфалта, но има самоспособност такава, по която автомобиль да мина автомобиля. Само да зачита какви са допустимите дейности по тази програма, за която говорим. Това са ремонт и възстановяване на прилежащи тротуарни площи, ремонт и възстановяване на пешеходни пътеки и алеи, ремонт и възстановяване на подходи към съществуващи имоти, монтиране на неподвижни елементи, ограничаващи паркирането на МПС на нерегламентирани места, ремонт и възстановяване на прилежащи паркинги, ремонт и възстановяване на площадки или линейни оттоци за отводняване от повърхностни дъждовни води и други благоустройствени мероприятия. Тук няма асфалтиране, няма купание, подземни такива. Да, в смисъл, ако ремонт на паркинг предполага това, цялостен ремонт, не говорим за локален ремонт на такъв. Това са изключения. Да, е до конкретните самия обекти. Тоест, де факто, вашето предприятие може да ги изпълните и вършите. Няма техника, механизация няма. Защото дори ремонт на една пътна настилка, нали,
земното легло, което трябва да бъде изкопано под борда, но нали, ние нямаме такава техника, с която да го извършим. За аварийни ремонти ползвате ли тиден асфалт? Да. И как години, как се струва като... Еми, то е решение временно такова, докато настъпи сезон или сезон, който се ремонтира улицата. Не трябва продукт. Максимум година и то зависи от натварването на лично. Бързо разпада се химичен елемент. Добре, сега, вие какво изобщо можете да изпълните де-факто в продължаване обществата на обществата? Така че един тротуар не може да се направи. Не може да се асфальтира, какво може да се направи? Добре, подмяна на лампи, да не стане да разбрахме. Да знаме как да се ориентираме. Тротуарът може, нали? Ние сме правили, нали? С бетон имаме правен. Не, с бетон са правили тези. Добре. Аз лично съм подал заявяванко, нали, искане от предучилище Стефан Караджа. Две искания има преди две години на директора на училището, на концесионера. Също време е много искания от граждани, дори във Фейсбук съм коментирал и лично. Така че възможно ли е там този тротуар да се ремонтира от вас? Не виждам кой знае какъв проблем. Просто имате, според мен, имате си багера, имате си там, как се каже, чук, който може да натуши, имате си, казвате, фадрома, която може да изнесе и да подръжи. Аз не казвам, смисъл, давах пример само на места, където... Можете ли да го направите? Можете ли да го заложите в този план? Защото гражданите го очакват с години това. Говорим за 100 метра, не говорим за... На нас не го възлага администрацията. Значи ние договорим обратно. Вие да кажете, ние бихме могли, ама то трябва от ваша страна да има някаква инициатива. Не може да чакаме, нали, администрацията, респективно заместник мен. Вие съобразно възможностите си в рамките на две седмици да направите една програма и да кажете какво би могло вие да изпълните. Еми това е за мен излишно да коментираме конкретно неща. Казвам, че такива тротуари можем да изпълняваме. Да, питам, могат такви да бъдат включени. Еми това остава, значи това решение вземаме в рамките на следващите две седмици, края на тези две седмици да получим тяхното виждане за това, което може да изпълняваме на следващите. Който е съгласен с така направеното предложение, до две седмици да не бъде предоставена такава програма, това ще ме очаква. Аз искам да малко да кажем точно какво очаква от колегата. Той не знае какво да прави. Програма в предоставения му бюджет. Сега да го обичаш на този. Програма в предоставяне. Какво може да направи в предоставяне на бюджет? Във връзка с увеличение бюджет, какво може да се направи? Какви дейности по принцип са характерни за тяхното дружество? Какви мощности има и като хора и като механизация? И какво може да се направи? Е така. Това е идея. Да ми кажем точно на колегата, какво да се очаква от него, а не да той да интерпретира нашите дни. Това казвам. Чрез този бюджет на това общинско предприятие ние даваме възможност не само за повече изразходване на материали, но да се включи тогава и самия социален елемент, т.е. и фонд работна заплата, ако се налага, нали, ако срещате трудности с капацитета на вашите работници или да търсите други или така нататък, забърнете да обясните на това предприятие. Това е нашата идея. Колеги, който е съгласен с срок 2 седмици да бъде предоставена такава програма с конкретни обекти и дейности, които могат да бъдат извършени на територията на община град Добрич в рамките на бюджета на общинско предприятие Комунал строй, моля да гласува. Който е за? С
Против няма и въздържали се няма. Ще ми ще кажа станите да гласуваме. За да може да се предвиди точно какво може да се направи. Колеги, мисля, че с колегата Федоров уточнихме по отношение на програмата за благоустройство на мероприятие, че имат някакви възможности и предлагам да го освободим. Други въпроси имате ли към това? Благодаря ви и ви благодаря. Следващата точка от дневния ред е четвърта увеличаване на капитала на индустриален парк, тъй като засяга конкретно непарична вноска, която е общинска собственост и утвърждаване на актуализиран учредителен акт на дружеството. Моля за коментар. Имате ли коментар? Апорт в смисъл, че може би не знам защо пак. Апорт, може би нещо не трябва да се допълни. Нещо се допълни. Да, че ги апортират. Аз мисля, че това бяха улиците. Не знам конкретно какво. Улиците преди път бяха. Това беше гола в пъгълчето, където се дискусира, че да ни е някакъв бивш паркинг, 750 квадрата улиците. Горе това ли ще означава до къде? До старт? Сега не мога да ти кажа, точно няма никакъв паркинг, как да се дискусира. Бържето сока не е оформил надолу към на изток? На запад или на изток? Сега не си лични много да си. Тупа. Не е опарова. Не е опарова. Добре. Имаме някакво полуречето. Къде се намира имота? Ориентираме колко е. Нещо друго да ще? Какво налага този път уже да разбира? Пропуск в първоначални. Така ли пускате? Какво налага да апортираме сега пропуск в предния обем от имоти? Всичките имоти, които имаше продължение гласуване към януари месец. Този път е пропуснат? Да, просто ние наистина не е пропуснат. Но е той, е там имот. Е там, част от индустриалния парк. Защото аз не мога да отговоря на този въпрос, защо ни е пропуснат. Добре, не само за който е съгласен, с тази докладна, мога да гласува за против. Преминаваме към докладна номер 17. 13 и виждахме, че има различни доклада номер 13, програма за реализация на благоустройство на обществото за подобно общество. Възвите и закъш някакво на трафията и нищо е достатъчно. Защото има ново предложение от тяхна страна в бюджетна комисия, те каза беше от мен, ще ти кажа в нека първи. И каза, че имат друго предложение. Предложението им е чисто по ЗОП ще се играе, а не по прашването предложението. По ЗОП. Само че има друго предложение. Обаче по ЗОП да бъде офертите да бъдат търсени от страна на заявителя. Да. Съответно физически или юридически лица, както това. Това е предложението на... Не могат да бъдат по ЗОП тези пред... Това е казва, че ще бъдат по ЗОП. Добре, ами кого можем да извикаме? Кого можем да извикаме? Или Игнатов или Павлов. Един от двамата. За което е. Ами, да. Някой, който не е запознат, нали? Който да знае, който да му е ресортна. Да, или пък ако трябва да е малко. Питай ги ми, че от кога мога да дойдат? Кога мога да дойдат? Да, той май не беше тук, ако не мога. Тук беше. Добре, колеги, предлагам да преминем по-нататък.
на следващите дни, докато изчакваме. Добре. Нали? Сега майстора? Да. Отдаване така, под найема част от имот публична общинска собственост в улица Дмитрия Попков. Това е стоматология. Това е кабинет. Всъщност не е кабинет, а това е едно помещение на първи етаж, където се ползва като склад. Има искане за търгова процедура. Колеги, аз съм за уточнение просто. Тъй като от решението на докладната пише, че ще се отдава под наем за склад за търговия на едро с лекарствени продукти. Да. А в самата молба виждам, че е за масажно студио. Тоест решението няма да бъде съвместено с това, което е в молбата. Това, че някой е поискал нещо по някакъв начин, ние определяме какъв ще бъде статута на изобщо. Не, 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 това ако се склад, трябва да само сега не мисля. Той иска промяна, предназначението да направи. Той иска промяна, предназначението, това става към определение. Да. Нашия статут е определен, случай за склад. Така че, който иска за склад, може да се да. Само с друг гледна проблема, да се да се да се да се да да Това нали не съм добре тук? Господин Дарите, който е поискал въпросното помещение за масажно студие. След разговор с Христанчо, който ще преследва това спечелване, трябва да направи процедура по промяна предназначението на този обект. Кой да направи? Той. Той. На нашето? На нашия обект той ще прави. След евентуално спечелване на Да, но той спечелва търга за това. Да, точно така. Какво се прави при условията? Агенция на приемачка. 147А е без. Той е разрешение за промяна предназначение, без извършване на СМР дейност. Предполагам, че това си има. Това е разрешение за строеж и въвеждане в експлоатация без да се извършва СМР? Не, не се издава разрешение за строеж, а се издава разрешение за промяна на предназначение по реда на 147. Това е новата разпоредба. Да. Сравнително нова. А, това е нова. Да, да. Сравнително нова, да. Значи, то веднъж е преустроено с разрешение за строеж 2001 година, съществуващ кабинет, склад за търговия. Аха, то било кабинет. Да. Най-любимият член 147 аузът. Да знаеш, че и аз го правих на времето. Да. Така, предполагам, става ясно. Да. Който е съгласен с така предложената доклада, моля да гласува. За. Против. Въздържал се. Вие сте против двама. Не, не, аз съм. Моля, не разбрах си на друг течет. Аз съм Люк Печев. Аз съм Люк Печев против. Люк Печев е против, ти Ружа е против. Не, не, аз съм за. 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 Що ти стояха димат ръцете и не станете? Тоест, 6-7 за. Един против, един... Един против, един издържал. Така. Няма никой господин Рачева страната, нищо това напълно. Може само някой администрация, за евентуално да изтъкъде. Който да изготвя предназначението. Да, добре. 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 Ще останем за това. Така, доклада номер 18, предложение за прекратяване на съсобственост по улица Ханова, номер 7А, В. Общинската собственост 167 квадратни метра. И пазарната цена на тези 167 квадрата са 24 627 €. Някакви коментари, колеги? Да, може би една загрешка, че
Може би различни хора, т.е. служители от администрацията пишат допълнители, от някои са написани по-отнема, от други не. Али така? Да. Забелязвате ли? Да, да. Нека да има едно уеднаквяване, когато се пишат допълнители, нали? Хубаво е копи-пейст, но просто да се списва, що се изявя. Да. Предложението за съкращаване на собственост по улица Ханс Крум, номер 42. Общинската собственост е 35 квадратни метра, което е равностойно определено от пазарна цена, тъй като е 350 лева. Тук също имаме конкретна цена на квадратни метра, както се вижда, но е около 130. Нормално. Да. Който е съгласен, може да гласува. За 9, против няма, въздържал се няма. Един. Един, какво? Въздържал се няма. Да. Един въздържал се няма. Да. 8, да, един въздържал се. Да, аз извинявайте, господин Пенчев, забравих, че за тези въздържалите. Лепа. Да. Да. Така, предложение за прекратяване на собственост до плана номер 20 по улица Сема Вода, номер 4А. Тук имаме 100 квадратни метра, които са общинска собственост, на стойност 4067 лева. Това е в квартал Рилци. Окей. Това не е техническа грешка на тази страна. Реално е. Така, някакви коментари? Няма. Други. Който е съгласен, моля да гласува за, против, въздържал се, дъл. Така, следващата докладна, 21-а, подаване под найем без провеждане на търг или конкурс за разполагане на телекомуникационно оборудване. И желая да чие този оператор? Вижте, да, интересите първо Гудович. Цинки. Който е съгласен, моля да гласува за Германе, Залис, да. Против, въздържал се, няма да. Въздържал се, Доклада номер 22 е предложение за продажба на общински жилища, апартаменти. Предложени са 5 апартамента. Там знаете, който не е. Не, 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 не направи впечатление, не знам, може би госпожа Доброва и Шкирева. Апартамент 63, апартамент 51, намиращи се на улица Дунав 55. Един апартамент е на 11 часа, другия на 9. Има разлика в стоеностите с една и съща квадратура. Но един е с едно издано помещение по-голямо, а стоеността на целия имот е по-ниска, отколкото на другия. Аз си представя, че е на север. Издано помещение. Не, те издано помещение. Помисли, дали един, ако е на север, другия е на юг или в по-добро състояние, цената ще бъде различна. А що му е по процента? Не искаш да попитам. Това е всякаква логика. Възможно е, но въпреки че трябва изчистка на север, ще може да бъде. Но въпреки че трябва изчистка на север, ще може да бъде. Това е и логистът.
Такива случаи, когато присъства оценител, той дава оценител. Ние имахме решение да идва оценител, обаче... Тъй се случваше, че нямахме към него въпросите, това отпадна. И в момента не могат да отговоря на вашия въпрос. Добре. Подложаме гласуване на доклада номер 22, което е за, моля да гласува. За апартамент. Против. Няма, въздържал се. И аз се въздържам. Не е ясно просто. Но когато законът позволява, лицето е когато има подадено заявление. Дали искам да обезпечаваме този жилищен фонд по-нататък. Смисъл, че ние може да подаваме. Пъс основно да не правим никакво стъпление за създаване. На база на какво мачно да това е различна тема. Аз не гледам това, което казвам, но също време тя е права в случая. Защото гражданина е има право да си го купи. Аз си казвам, че няма. Аз той го споря. Той има предвид друго, че самата доклада, примерно, може да пишеш, че 10% от тази сума, ще отиде във фонд или къде ще. Той по закон, че на отстъплението от общинска, от продажбата, разпореждане с общинска собственост, задължително трябва да отидат за общинска собственост. Но, каква? Няма конкретизация. Не, да, не. Не, точно за това аз. Ще имам против, че продава се продава. Добре, колеги, това наистина е дебат на... Който води дебат. Много време, да. Може би друг път трябва да го решим. Въпрос стратегически, който обрече се решава. Понеже тук е колега от общинска администрация, който да не разясни по плана номер 13, програмата за благоустройство и мероприятия. Избрахме, че има много движение в разсъжденията по програмата. Можете да ми предложите. Извинявай. Първото нещо, което сте забелязали, че увеличаваме тавана на сумата, която да се финансира тези обекти, тъй като знаем всички инфлационни процеси, всички тези неща, тези 15 000 лева, вече почти за, не са достатъчни за такива дейности. Се извършват, материали се увеличиха цена и така. Другото нещо е, нали, което сте забелязали, разбира се, в по... заради на кандидатстването сте видели това, че са разпределени по 25%, 50% за юридически, 25% ще остава за физически лица и за тези неща. Де ли са кои остават? Ами, доколкото аз имам информация, това нещо преди се уреждало като дарение се уреждат тези неща. Не знам точно да е така е сега и как ще бъде. За ДДС-то не мога да ви дам някакъв отговор. Дарение от страна на фирмата към общината. Ако е фирмата към общината, да. Ако е физически лица, там те си внасят парите, които трябва да се внесат като част от общата сума и получават документ, разбира се, от общината. За дарение? Не знам, не, това беше обяснено в началото, защото те казват 20, но не съм абсолютно сигурен. Не мога да бъда, не мога да утвърдя на точно. Защото ние 4 години предния мандат нямахме нито едно регистрирано мероприятие. И предо ние не сме събирали предния мандат. Ние не сме взимали пари, да, не сме. Програмата действително беше спряна така по финансовите причини. Знаете, общината не са успят средствата, не можем да искаме пари от гражданите. Нали? Ни като участник в процеса не можем да не искаме пари да вложат, пък ни като не можем да осигурим остатък другата част от средствата и да ги изпълним обектите. Според мен организационни бяха проблемите. Политически бяха проблеми. Не само. И с инвестиционни проекти няма кога ще правят. Как организационни? Преди той, след той. Сега, значи тогава в предната част, предната програма, бяха премахнати лицензиран проектант. Това проектиране, което си говорим, но тъй като следвайки практиката в по-ранни години, разговаряйки с колегите, които участват в тази програма,
стигнахме до идеята, че можем да поискаме и нали, сме описали в програмата да се извърши проектиране с една количествена сметка от страна на желаещите да съртат тази програма, но само тези, които са одобрени от комисията. Нали. Те вече са одобрени, за да не вкараме хората да правят предварителни проекти, да ми ги одобрят, само да харчат излишни пари нали, за проектиране, в крайна сметка да не е предусловие. Нали, затова това е нещо, което вкарахме като много така не може. Също как това. Ще одобриш, като не знаеш параметри? За какво става дума? Колко? Да. И ако пък одобриш... Да, прекъсвам те. Принципно да са допустими. След като да, се видят дали е допустим, от комисия, Комисия отива и прави едно касте. Аз ще за комисия. Виж, че трябва инвестиционен проект от лицензиран на консултант с проектант. С пълна проектантска способност, който да извърши, да, нали, да направи изготвя проекта. Ти, докато нямаш проект, не може да имаш касте. Моля за, че камерата за... И ако, примерно, ти му одобриш проекта, те си намерят консултант проектант. Той направи проектирането. На база на това проектиране сякаш се прави КСС, защото докато нямаш проект, не мога да направиш КСС. И КСС-то за този одобрен вече проект излезе, че ще струва 48 000 лева. Какво правиш? След като имаш 20 000 лева лимит. Тогава ти отива проекта и където отива КСС. Тогава става недопустим, тъй като надвишава максималната стоеност, която сме обявили в... Ами да, ще са дали пари. Да, не, не, това са дали пари. Значи, другото, което нали, да вмъкна само, тези, които са си по допустимост ги оценяваме, каза нали, дали отговарят на условията, които са заложени първоначално в програма. След това, като предложат техния проект с... прави една окончена стойностна сметка от страна на общата, съгласно фирмите, с които работим, нали, с тяхните осреднени цени, нали, ако са 3-4 фирми, ще вземем, разбира се, най-високата, да видим, нали, да се защитим от разни такива неща. И на базата на това КСС може да ги поканим вече да дойдат да сключим договор с тях. Тези фирми и граждани, които са одобрени от предния мандат, направили си разхода за проекта, и в момента изчакват във въздуха. Разхода за проекта са го направили 1000-1500 лева, са платили, защото ние сме им казали. Да, съгласен съм. Общината им е казала и върнала писмо да прави проект. Одобрен си да прави проект. Разбира се, проектът ни е финансиран, защото нямаше пари. Какво става с тези граждани? Един от тях е господин на Велев, например. Еми, за конкретния случай за господин Велев, това може да се... обсъди по време на ремонтните дейности, които ще бъдат извършени в участъка, там улица Сан Стефан и Любен Каравелов и съответно към трети път, да се съвместят нещата и да се направи, да се реализира този негов проект. Нали? Но това е вече въпрос на договорка и допълнителни неща, които трябва да се изговорят и да се уточнят параметрите. Нали разбирате, че ако ние сега направим улицата там и всичко си направим, после да рушим и да направим този проект, да го изпълним, няма да бъде много удачно да го... Значи трябва в момента, когато започнат тези дейности, да се изговорят нещата, да се съответно да се уточнят параметрите и по какъв начин точно се случи, за да може да се направят едновременно. Да, разбира се, само да кажа за комисията, че господин Велев искаше да възстанови кръвното движение, което е надолу по Беречето, което отива към Орехите. И там искаше да възстанови това нещо, да възстанови и самото движение реално става и вътре в кръгчето да има озеленяване и облагородяване. Това е което искаше да направи по тази програма. И да има тотем в кръгчето. И да има тотем, който тотем вече беше. Но там има подробности. Имаше да се освети, трябваше да се освети този тотем, трябваше да се вкара поливна система, за да се освежава да съответно това. Тези неща също трябва да се изговорят, как се свържи към кое. Тези неща са подробности, които трябва да се обсъдят и да се... Може да сложим един срок да се обсъдят тези неща и да се планира в срок и да се предвижат нещата. Това е комисия. Това е една такава точна комисия. Ако кажем, комисия става... Те се избирала тази комисия за 2-та година. Аз имам два въпроса.
Първият въпрос е колко добре ли проекта има към момента, от предно време, мисля, че са около 40 гари. Знаете ли? Еми, значи също по на памет в момента го казвам, не съм абсолютно точен, но мисля, че са около 35. И основният въпрос, който аз не вълнува, Геро, въпрос към вас, кой да ги изпълнява тези благословени мероприятия? Ние за това ме извикахме, защото разбрахме, че има някаква промяна. Тук е записано, че ще бъде подробство. Ще се възлага на външна фирма, не на Комуналстрой, а на външна фирма, която ще бъде избрана съгласно Закона за обществените поръчки. Кой е общината ли? На предна комисия преди един час присъстваме с господин Апостолов. Господин Апостолов, кмета каза... Да, значи колеги, аз не съм член на тази комисия, ако може да взема това, аз това е този казус. Честа за господин Йорданов. Беше голямо така уважение към нас да присъства почти на цялата комисия по бюджет. И той каза, че за тези обекти, проекти, ще се прави КСС от външната фирма. Не. Така каза. Гражданите са видели. И регистрирани трябва да бъдат като... Така. Не ще си... НПО-та и трябва да търсят. Има два варианта. Да, това е НПО-та. Сега говорим за НПО-та. За тези, които са от етажни строители. Трябва да бъдат регистрирани, съответно да изработят КСС, което да предложат за общината. Но тук в записката пише, че трябва да бъдат... Той да събират оферти от фирми и да ще избират подходящата. Значи, за да съберете офертата, трябва да има пълно. Ама колегата казва, че ще бъде възможно от обществото, от общината. Точно така. Той каза, че ще бъде възможно от общината. И сега не знам какво да вярвам. И тук сега нещо се бият, има противоречие. Ако вие може да внесете яснота, после каза, трябва да бъде избора, трябва да бъде по ЗОП. Тук така пише. Да. Защо по ЗОП, след като тези проекти са до 20 000? Те са де-факто 6-7 проекта, могат да се реализират на година. Не знам защо се разсъждава от общата рамка 100 000 лева, трябва да е по ЗОП. Защото те са предмет със сходен проект и със съвкупност минават стоеността. Няма как да заобиколим това. Всяка една от тези идеи не може да се заобиколи ЗОП. Ама в случая, ако всички ще се забира фирма, няма нужда от ЗОП. Да, господин Орданов категорично заяви, че нямаше да се избеги процедурата. Ама е записано, че се прави по ЗОП с външен за общината изпълнител. Което де-факто автоматично означава, че нашето дружество общинско е изобщо аут от тези. Не може да го спомня. Не може, защото така е записано. Така е заложено. Защо трябва да си го ограничаваме? Дето до сега си говорихме, ние искаме програма да ни прави човека за две седмици, какви обекти може да изпълнява и в същото време е тези, дето може да се възлагат, ако може да ги изпълнява. Защото едно време аз съм участвал преди 20 години в тази програма за един тротуар. Тротуара идва комунал дефект, строй, код беше тогава, няма значение. Да, така, бетонира и готово. Извинявайте, не се представихте. Ивлия Иванов се казва. Тъй като преди да дойдете, беше директора на общинското предприятие Комуналстрой, ние му задавахме въпроси точно в тази програма, дали може да извършат тези дейности, съответно го информирахме точно при се. И той каза, че има възможности, нали, с изключение на асфалтови. Те не са асфалтови. Той асфалтови ги няма. Тук де-факто за паркинг е нещо спомена, че не може. Ето с граждани асфалтови. Ами да, няма. Тома куша изключен. Аз не мога да разбера. Да, тротуари, бордюри, такива неща може. Затова подигнахме темата, дали сега разсъждаваме, че може да се предложи общинското предприятие да ги свърши. Другия мотив е ДДС-то. ДДС-то ги чава, това е. Тоест ние по този начин ще завишим стойността на материалите, които ще бъдат вложени, нали така? По този начин ефективността ще бъде по-добра и по-голяма. Сумите да бъдат без ДДС. Е, така или че в нашето предприятие ще спишем 20%. Тоест програмата ни влага на изискванията на потребностите на общината и на гражданите.
трябва да са на този вид. Да, между другото, тя в един период беше така. Спомняте ли се, господин Пенчев, ние бяхме в тази комисия, не знам, господин Пенчев... Не, бях, аз съм усещал се, че беше. Беше, но не се изпълняваха, не знаем защо. Ето за това са оставили над 35 обекта, които в момента стоят висящи. А пък искания ще продължат да имат. Еми има, да. Има запитване, има такива намерения от страна на гражданите, но те останаха неизпълнени, аз ви обясниха, поради липса на финансова обезпеченост. Аз не мога да отговоря. Добре, аз не разбрах, значи докладната в този вид, ще има ли промяна в някакъв абзац, някъде в някакъв...